И така, здравейте хората, днес почваме един нов канал с един приятел, двама сме за сега. Това ми е дека. Днес ще изиграем един двобой от новия мод, Crown Duel Challenge, и да започваме. Така, първо начало избираме на Дейвид Реган, Милиан Хорт, Голден Барел и Барбаряни. И така, почнахме. Пускаме милионите. Да видим той какво ще... Нека пуснем бедни. Един Голден Барел там. Наточих много малко кулата. Тук ще пуснем един Бейби Драгон. Един скелетани. Той си избрал изгорма. Тук ще пуснем Барбариан. Да убием този Giant, че един миньони. Тук един Голден Барел. Така, натачихме малко кулата на 1200. Сега остана да се пазим. И така, сега малко дефент. Опс, ето. Така, тук ще оставим да наточим малко. Тук ще пуснем локът. И кулата ми е на 470. Така, тук Барбариани. Много ясно. За дефент малко. Така, Голден Барел. Така, мисля, че да, бутнахме едно такова. Сега остана само дефент. Ето ще пуснем Уича. Ето тук Милиан Хорт трябва. Даже и миньони. За всеки случай. Така. Тук и Голден Барел. И тази кула ще ме малко. Даже ме я бутнахме. Така, до за сега. И да видим какво ще стане. Ето тук един локет. И така, 2 на 0. И това е за днешния епизод. Ще се видим в другия епизод. Така, който иска, може да влезе в клан. Клан се казва Gaming with Clash. 1800, след 1800 купи мога да влезете. Отворене. Това е другия приятел, с който ще снимаме. Него ще го направим коледа и да изиграем още една игра с него. Така, Giant Skeleton. Охо, другите си мега миньон. Нека изберем мега миньон. Royal Giant или Bone. Айде, ще изберем Royal Giant. И накрая Inferno Tower. И така, на тренинга ще играем. Супер, даваме малко телички. Така, нека пуснем Giant.
тук. Пусна ми миньони, които не ни притесняват за сега. Ето тази принцеса обаче. И нека пуснем. Така. Дефент. Такова може да я бутне, ама... Нищо, да. Бутне я. Да, не. Така. Тук няма много с какво се тревожа. Сега ще пробвам да бутнем и друго такова. Ето тук малко Poison и Knight. Да ги наточи малко. Даже той ги уби. И опа, той пусна. И сега Lumberjack от тук. Довеще. Давай го его. Lumberjack. Да, принцеса. Не. И така. Мега милиона. Който ме на 25. Едната е. Сега. Ето тук един инфернитър. Да може да се защитим от балона. И така. Така. Тук ще пуснем Royal Giant. Да бутне кулата. Опс. Така. Ето така стрелите. Мега миньона. Сега ще пуснем Giant Skeleton на другата страна. И така. Ето така да му взима по-малко. Ето тук от Knight. Ей, това беше лошо сега. Да нося... Yes! Отправи се. Което и овертайм. И отново победа. Отново победа за нас. И така, това беше от този епизод. GG.